Pentru noi viva! Ако ви сърце играе под тъпан забие, за цела гора разбуди и цело поле разлюле! Насам, народе! Мало и големо! Празник да видиш, то как се празнува! Как се веселие бележи Киргьовско! Да викнем кони глас държи! Доста българе! Тук ти! Най-първо за България и за ансамбъла Кривиковци! Брати и сестри, с кръвки и с битки, за зарадното твоите живот и душават си с кръвки и танци и пирни. А да викне пак, то сте само курава недели! Песенска и танцова фолклорна ансамбъл Борча, Румъния! Ама сме делили уби! Днес па заедно ще делим да се уби! Фолклорна фундация в Гърция! И арменски, да викнем пак, кони глас от стара. Ама ходили се тия гости, да видим как се къдеше нашата арменска музика. Както са там, за народни танци, на и България. Айде, айде! Излиза вече дома! Доби игри народни! Да регистрираш събрание! Да не стъпиш назад.
внимание, да изиграете в право коло. Уважаеми гости, скъпи приятели на песента и танца и народните ритми, за пета поредна година сме тук, за да празнуваме заедно Гергьов ден и петия младежки международен фестивал Гергьовско веселие. Много от вас ще се запитат, защо пък точно в Кремиковци? Защо пък точно международен? Защо пък точно народен? Защо за пети пореден път? На кой му хрумна това? Каква е причината? Искам да ви разкажа сега. Когато те докосне божествената искрица на любовта към нашите ритми, песни, танци, костюми и традиции, може да се каже, че част от живота ти е осветен от тази искрица и протича в едно друго измерение на ентусиазъм и страст. И когато човек държи в ръцете си този пламък, съвсем естествено е да иска да го разпръсне и да го сподели с други хора. Така се случи и с създателите на този фестивал – Ивайло Алексиев, Йорданка Кирилова и Стефан Стефанов. Ивайло, младото си е младо, ври и кипи, ентусиазъм и инициативност, много идеи. Дай му задача и всичко ще е готово преди да си завършиш изречението. Всеотдайност във всеки смисъл на думата. Когато пред Йорданка Кирилова се заговори за Кремиковци, трябва много да се внимава, да няма и сянка от лоша дума за нас. Тя винаги е била и ще бъде моторът на всяка идея, която съхранява и популяризира културните традиции на Кремиковци. Днес липсва единствено Стефан Стефанов, хореографът на читалище Кремиковци. Батко Стефчо, както всички го наричахме. Той си отиде, но ни завеща огромно богатство, вечно живата любов към българския танц. Когато той се завръщаше от фестивали в чужбина, винаги донасяше със себе си атмосферата на приятелство, ентусиазъм, на емоция и разширен мироглед. И искаше да посее тези семенца и тук, на наша земя. От цялото си сърце мечтаеше да могат всички да се докоснат и да изживеят тази емоция и атмосфера. Години преди първото издание на фестивала, тази идея живееше в сърцата на основателите му. Обсъждаше се, търсеше се пътя да осъществява. Казват, че когато създаваш нещо, каквото и да е то, за да е истинско, за да има дълъг живот, основните съставки са любов и емоция. Ние от все сърце, с пълни ръце вложихме тези съставки за всички вас. В навечерието на най-даченият пролетен празник да ви омаем с неостаряващият изворен фолклор по обичая на гергьовските магии за здраве, радост и добруване. А сега давам думата на секретаря на район Кремиковци Илияна Павлова, за да ви приветства от името на кмета на район Кремиковци Ивайло Панов. Уважаеми дами и господа, приветствам ви с петия международен младежки фестивал Гергьовско веселие Кремиковци 2011 година. Ден преди големия църковен празник Гергьов ден, при вас започва празника на творчеството и самодейността. В рамките на 4 дни ще покажат своя талант български колективи и самодейни състави от Република Румъния, Гърция и други. Фестивалът е среща на младостта и традициите, обединени от големия християнски празник и обичта към фолклора и модерното изкуство. Вярата, традициите и културните ценности поддържат духа и националната идентичност и са достоен пример за младите хора. Пожелавам на всички участници успешно начало и представям нови приятелства
и незабравими мигове в Кремиковци. На всички гости да посрещнат светлия гергьовски празник и да преживеят истинско веселие през дните на фестивала. Откривам 5-я Международен младежки фестивал Гергьовско веселие Кремиковци 2011. На добър час! Ивайло Панев, кмет на район Кремиковци. Благодаря ви. С огромно удоволствие откривам 5-я Международен младежки фестивал Гергьовско веселие. Нека заедно се насладим на пъстрата програма на участниците и множество изненади, които сме подготвили за след това. Пазете сили и за дискотеката на открито, която ни очаква в края на вечерта.